Здравейте, в това видео ще ви покажа как да създадете група в Roblox. Първо, важно е да имате 100 Robux. Това се вижда горе вдясно. Ако нямате достатъчно, трябва да си купите. Кликнете тук и после на Купи Robux. После виждаме общности вляво, кликваме там и избираме Създай общност. Кликваме и въвеждаме име за групата. Можете да добавите описание, но не е задължително. После добавяте снимка, която другите ще виждат при присъединяване. След това избирате кой може да се присъедини, всички или само с разрешение. Те пращат заявка и вие приемате или отказвате. Ще оставя всички да се присъединяват и виждаме, че струва 100 Robux. Кликваме тук и после на Купи и готово. Имаш своя група. Ако искаш сам да обработваш заявките, кликни на трите точки и после на първата опция. Тук ще видиш кой иска да се присъедини и можеш да приемеш или откажеш. Тук има и други настройки, например за роли в групата. Можеш да разгледаш това на спокойствие. Ако видеото ти помогна, ще се радвам на лайк. Чао!